Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост днес в нашето студио е геополитически анализатор Валентин Вацев. Здравейте, господин Вацев! Благодаря ви, че приехте нашата покана. Откакто стана срещата между Тръмп и Путин в Хелзинки, във Фейсбук поне 20 души ми казаха: поканете Вацев да коментира темата, така че изпълняваме тяхното желание да си поговорим за тази вече мисля, че митологична среща. Тъй като вие ще кажете какво се случи там, но четенето на американски печат днес си е направило опасност за мозъчните клетки. Open treason, открито предателство. Говори се, че Тръмп е изменник на родината, не повярвал в данните на собственото си разузнаване. Дегенерат. Разконспирирал се вече като окончателно като руски агент. Има ли нещо вярно в тези интерпретации и защо те са такива? Да, и вчера четох едно истерично писмо на шестима американски сенатори, кой знае защо всичките демократи, които говорят от името на Америка. Сега е много лесно да говориш от името на Америка. Всеки, който ругае Тръмп по някакъв начин, изразява душата на Америка. Да. Нищо вярно няма и не може да има. Всичко това е един изключителен цирк, който психоаналитично е много интересен от гледна точка на това, че това са хората, които усещат началото на края си. Това са писъците, гърчовете и спазмите на дълбоката държава на Америка. Забележете, че това главно се прави от демократическата партия, дори не толкова от цялата демократическа, от кръговете около Хилари Клинтон. Да, нейното крило е факт. Което значи, че Хилари Клинтон все някога ще влезе в затвора и най-вероятно веднага след ноември, когато се очаква да стане важно събитие. Не бива да забравяме, че събитията в САЩ винаги зависят от някакви предстоящи, по-близки или по-далечни важни избори. Сега на Тръмп му предстоят изключително важни избори на няколко места. В Сената, в долната камера ще се преизбират или няма да се преизбират губернатори, щатски губернатори, а губернатора във всеки щат е ключова фигура. И ако Тръмп удържи на натиска, очевидно удържа, просто рано или късно госпожа Клинтон ще може да погледне света от иззад решетките. Аз не го желая, но това е част от нейната политическа игра. Всъщност, трябва да кажем какво стана най-напред. Да, да. Но първо, трябва две думи за себе си, ако ми е разрешено. 10 секунди. Аз съзнателно се въздържам, доста вие сте може би първи или втори, през последните дни да коментирам, защото чакам да се изговорят всички възможни журналистически комбинации. Така? И освен това, аз не съм и коментатор. Аз по-скоро се интересувам от по-дълбоките слоеве на събитието. Хората точно заради това искаха вашия коментар. Вижте, мисля, че е рано. Аз ще го говоря всичко това в аванс и с едно голямо ако. Мен така ми се струва. Но има неща, които са сигурни. Първо, трябва да се преодолее глупавата илюзия, глупавия образ, който нарисуваха на Тръмп, като на някакъв чешит, който не се знае откъде е дошъл. Да. Нещо като Джимми Картер, от полята с въстъците, който бил известен със скандални истории в личния си семейен и сексуален живот. Дълго време търсеха признанията на някаква жена с, как се казваше напоследък, с занижена социална отговорност, която щяла да извади ужасни компромати за неговата връзка на ниво на ниска социална отговорност. Тя се загуби, не се появи. Тръмп на всяка цена трябва да бъде обявен за излишество, грешка, флуктуация, злощастно съвпадение на обстоятелствата. Нищо подобно. Доналд Алфредов. Тръмп е много отдавна политически активен, макар че разбира се той е икономически агент. Аз спазя някъде вкъщи писмото на Никсън, още във времената на Никсън, където той му пише: драги Доналд, бяхте чудесен в предаването Еди Куеси. Искам да ви уверя, че ако някога решите да се кандидатирате за офиса, т.е. да станете президент, непременно ще успеете. Да. Още Никсън. Аз имам вкъщи факсимилето този текст. Освен това, Тръмп не е спирал да говори това, което днес прави. Тоест, това, че вестник Правда на западното полукълбо New York Times не са го забелязвали, и че тъй в България в BTV много хора не ги забелязват, а те си живеят. Не? Да. Така, има някои господстващи медии нещо не забелязват. Тяхно право е да не забелязват.
Сега, т.е. идеологията на Тръмп не е извадена от джоба преди малко. Това много отдавна е актуално в Съединените американски щати. И без да психологизираме върху личността на този човек, тъй като аз там не мога да кажа нищо особено, освен че човек е сериозен. Няма нужда да се прави на маймуна, да го рисуват като екзотик. Той е не по-малко сериозен от Роналд Рейган. В много отношения е по-сериозен от Джимми Картер. Да. Съвсем по-сериозен от Клинтон. Така, макар че няма артистични наклонности, не свири на саксофон и не бара секретарки. Може би не е паднал на секретарка. Сега сериозно, работата е там, че той проистича от своята икономическа, историческа ситуация. Феномена Тръмп, ако не беше той, щеше да е друг, но щеше да бъде съвсем същото. Тази истина се изразява с най-прости думи така. Американският политически елит е в разкол. Там има два възможни пътя. Или ще се унищожава американската икономика, за да се помогне на световната глобализирана финансова система, да. Или обратното. Ще се пожертва глобалният финансов пазар в интерес на Америка. От гледна точка на това или-или, американският елит е в дълбок разкол и Тръмп не е случайно промъкнал се в овалния кабинет. Не е някоя аномалия, да. Напротив, Тръмп има зад себе си могъщите флагмани на американския индустриален капитал, на индустриална Америка. И когато наскоро го плашиха с истинско бесовско хоро, с фестивал на вещици, като се върна от Хелзинки, ако сте го гледали внимателно, вие сте усетили колко спокоен, колко сигурен и колко защитен се чувства той. Да, казах, че не вярвам на службите. Ако искате, ще кажа, че вярвам. Много важно. Да, той си промени становището за някого. Когато иска, тогава ще го промени. Той не зависи от хленченето на службите. Между другото, той знае и нещо, което време и българите да го научат. В нишите и средните чинове на силите за сигурност, въоръжените сили, ФБР и ЦРУ, той се ползва с огромна подкрепа. В момента ние сме свидетели само на заговор във върхушката на прокуратурата, на ЦРУ и по-малка степен на ФБР. Срещу него. Между другото, мисля, толкова ли е скандално един президент американски да каже да не вярвам на разузнаването, особено ако е виждал как това разузнаване се опитва да го свали от власт? Някои от най-големите политици в света по правило гледат разузнаването си не с недоверие, а с едно на ум. Разузнаването не са свръхчовеци, а са обикновени хора, които могат не да лъжат, а да бъркат просто. Особено американското разузнаване, което твърде дълго работи с политически поръчки. Там твърде дълго се редяха на поста шеф на ЦРУ хора с очевидни политически пристрастия. Начало на ФБР беше господин Коми, за когото нямаме време да говорим сега, но той човек е директно ангажиран с определени стопански и икономически структури в САЩ. А и вече мина към демократите съвсем той... официално, преди 2-3 дни официално обяви. Той не официално, много отдавна е там. А официално да. Така че Тръмп има право да не го сравняваме с Сталин, защото това е лоша асоциация, но Сталин, например, просто не е вярвал на външното си разузнаване и му се е наложило да изтрепи около половината от военното си външно разузнаване, защото е било правено от Троцки. Но това вече е друга мъка, това е Русия, нали? Няма смисъл аналоги. Сега, работата е там, че на този етап Тръмп е уверен, сигурен и спокоен и единственото неясно нещо при него е как ще свършат изборите през ноември сега, които са за него са много важни. Дали ще го направят куцапатка или ще победи отново. Сега пълна победа там в такива избори е невъзможна. Те ще се квантифицират, ще се броят гласове, места, позиции, но ако той успее да удържи статуквото, пак е голяма победа. С други думи, да, и големия истински проблем на Тръмп е, че не знам каква охрана може да му се сложи, за да го охранява от охраната му. Защото той направи неща, за които и за по-малки неща от това, което той е направил, са пращали негови колеги при Кенеди. Да. И при Вашингтон, и при други. В Америка има една здрава народна традиция. От време на време някой президент да го застрелват. Да. Сега, той би трябвало да си вземе охрана от охраната. Но това не е моя работа. Аз не съм компетентен в тази област. Трябва да се каже ясно. На този етап господин Тръмп, той безусловно е чешит. Няма защо да се лъжим. Той е ярка фигура. Не? Освен това е риш. Да. Има дълбока символика. Той е успешен икономически лидер.
американската икономика се развива много добре последните 6 месеца. Фондовата активност е много добра, безработицата намалява до безпрецедентни стойности, оживление на пазара. Америка е добре, по-добре икономически, отколкото е била преди от десетилетия насам. В Америка това се уважава много. Американският гражданин знае, че икономиката винаги е предизвестие за нещо. Сега слабостта на Тръмп, той има и слабости, разбира се, и сега вече можем да говорим за отношението му с Путин. Да. Сега срещнаха се двама души, които имат възможност да не само да си противоречат, а за това също ще кажем след малко, но и да си помогнат. Според мен те не направиха нищо друго важно, освен че си говориха. Това е факта, който трябва да отбележим. Но това говорене е основата на всичко друго. Двамата не просто си говориха, а просто видяха един в друг съюзници. Тръмп видя в Путин съюзник и Путин видя в Тръмп съюзник. Тръмп е патриот, антиглобалист, изолационист. Путин по свой начин е същото. Путин много отдавна е на антиконвергентни позиции. Сега те имат и своите собствени специфични проблеми. Тръмп има икономически успехи, но политически си още не е сложил нищо важно на масата. Историята с Северна Корея беше по-скоро смехотворна. Там успеха му беше, че не разреши да го напъхат във война с Северна Корея. Да. За малко, но някаква интуиция го предпази от глупости. С Северна Корея не се воюва, защото, както вече сме говорили, Северна Корея е особен регион на Китай. Точно така, да. За боюва с Китай, трябва да си пълен идиот. Е, така не става. Така, той има и добра интуиция, бизнес интуиция. На него му трябват някакви сериозни външнополитически аргументи, за да каже, да, икономиката върви, но вижте и политиката тръгна, както обещавахме, както казахме, че трябва. При Путин в известен смисъл е точно обратното. Путин е блестящ външнополитически менеджер. Каквото пипне във външна политика... Му се отдава. Става, да. Неговите проблеми са във вътрешен план. А икономическите му проблеми не ги пожелавам на Бойко Борисов. Руската икономика е в... Не искам да използвам думата криза, но, защото кризата е натоварен термин. Но руската икономика, всички искат от нея да е друга. Самият Путин. Той повтори майските си укази и му казаха за повишаване на социалните стандарти. И му казаха, че пари няма, уважаеми господин Царю, пари няма, Царю. Във вътрешно-политически план Путин решава тежки проблеми или не ги решава. Той е непоклатим. Той се радва на обществена подкрепа. Те не инвестираха в него към 96% доверие. Повече не му трябва просто. Но в икономически план той би се радвал да има половината от това, което има Тръмп в момента. Друг въпрос е, че руската икономика е... няма как да се сравнява с американската. Сега, двамата видяха един в друг, видяха съюзник. И това е напълно достатъчно. Напълно достатъчно беше като резултат. Те се съгласиха, че ще се съгласят. Разбраха се, че има много тежки проблеми. Но те ще трябва да ги решават. Като сериозни хора започнаха, естествено, разоръженската проблематика. Като решиха, че ще го мислят специално, но не те самите, защото не е тяхна работа. По този въпрос работят генерали в цивилни дрехи, броят ядрени бойни глави. Това е много тънка материя, но се разбраха, че по този въпрос трябва да се работи, защото той е опасно занемарен. След това направиха обзор, това са появни данни, направиха обзор на текущите международно-икономически и политически проблеми и според мен се разбраха, не случайно искат да разпитат се преводачката, да ги издаде. Да, преводачката искат... Според мен Путин е показал плътно съгласие и готовност за подкрепа във войната на Тръмп срещу глобализацията. Войната на Тръмп, ни повече, ни по-малко, е да разбие глобализирания свят. Той воюва срещу финансовия капитал в името на родината си. За него Америка е родина. И обикновен американски банален патриот. Да. И баналните американски патриоти, той не е обичен човек. Нали? Но той е обикновен американски патриот. Той не е съгласен да Америка да служи на долара. Той е сигурен, че долара трябва да служи на Америка.
Разбирам. Още повече, че да, те смучат наистина огромно количество ресурси от света, поради особените си позиции, но това смукане печели не американския бачкатор от ръждивия пояс или там реднековите, не и американския индустриален бизнесмен, печели финансовия капитал, който пет пари не дава за Америка. Заради това ли, да си обясним и поведението му на срещите с Европейския съюз? Ама това са идеални поведението примери. Поведението към Ангела Меркел, а и дори поведението му на срещата на НАТО, в която той просто им каза, или слагате едни 30 милиарда на масата. Нека да започнем от това. Отначало той каза, че е недопустимо да не си плащат по 2%. Накрая всички подписаха, че ще плащат. Дори и нашия президент, да. Няма как. Натовска душа. Хубав човек, ама натовец. И той подписа, че трябвало да има повече НАТО в нашата част на света. Не е лесно да си президент на България. Хубаво. Така, после като се оказа, че са съгласни всички да дават по 2%. Дигна ми за това. А за сега даваха Великобритания поради свои си причини, две балтийски страни и Гърция, която и без НАТО щеше да трупа оръжие поради някакви свои причини. Неудобно да се казва какви са. Съседски причини. Сега всички са съгласни, че ще дават по 2%, но Тръмп вече иска по 4%. Когато всички приемат, че разумно е да се плаща 4%, аз ви уверявам, че ще станат 8%. И накрая и идиотите ще разберат, че Тръмп разрушава НАТО. На Тръмп НАТО не му трябва. Който се е интересувал, който не се кълне в Америка, а чете американски сериозни издания, аз това го препоръчвам като политик, като практика на анализаторите, е видял колко отдавна в американския интелектуален естеблишмент се обсъжда въпроса за ефективността на НАТО. Колко отдавна се оспорва въпроса как НАТО може да ни вкара в беля поради възможността по опасен начин да се тълкува точка 5 от съюзния договор. Да. Тоест, на този етап главните критици на НАТО, парадоксално... Точно точка 5 е като че ли успори Тръмп буквално преди два дни, като каза защо, и аз се питам защо някой трябва да умира заради Черна гора. Разбира се. Другото посочи така и интересна държава, последната присъединила се. Значи, при вас, да, при вас това е въпрос на полет на фантазията. Не, при вас, но при всички тези, които приеха, че има такава държава. Няма такава държава. Черна гора се появи в резултат на агресията на кака Мелин Олбрайт срещу Сърбия. И после там си купиха вили, имоти, парцели, крайбрежни ивици, руски олигарси. Да. Това наистина е където, място, където руски олигарх си живее щастливо. Но заради това ли ще воюва Америка? Да, той го каза. Да. Защото Мило Джуканович, мисля, успя да се оплаче в НАТО, че всеки момент генерал Решетников ще го свали. Това, което е много смешно. Генерал Решетников на този етап може да свали жена си. Да. Ако тя е в настроение. Именно. Ако там жената... не е много сигурна. Не, тя е много разбрана. Тя е... Аз я харесвам нея, но толкова на този етап, толкова може генерал. Всеки генерал в един момент стига до ръба на възможностите си. Сега сериозно, Тръмп няма нужда от НАТО. Тръмп няма нужда от Международния валутен фонд. Тръмп непрекъснато мърмори, а това се сумира и накрая хората разбират, че на него не му харесва Организацията на Обединените нации. Америка вече не участва в ключови комисии, а напомням, че Америка е все пак главният финансист на организацията. Там, имате ли представа, там са стотици комисии, комитетчета, кръгове, бюрца, където отиват луди пари на американския данъкоплатец. Мисля, че и шефа на ООН не знае колко са структурите на ООН. Да. Сега, и Тръмп най-важното не е съгласен с Европейския съюз такъв какъвто е днес. Той не е съгласен и наскоро каза съвсем на нашият образец за трезвеност, господин Юнкер, за ясен поглед в бъдещето и трезва ориентация в тази сложна действителност. Той му каза, че трябва да връщаш 1 трилион долара, но може би са повече. То може би Юнкер за това ще хваща самолета в края на месеца, за да ходи в Вашингтон. Ще ходи в Вашингтон, ще се ходи. Днешният американски истеблишмент, водейки жестока битка вътре в Америка, тъй като срещу него има кървава диария от противници, от борци на човешки права, Мадонна, възмутени вагини и други такива здрави сили. Така и в резултат на тези кървави сълзи се дигна нивото на река Потомак там. Но воювайки вътре с тези противници, а там е истинска жестока битка, Тръмп продължава да развива своето разбиране за това какъв трябва да бъде света. Светът
Според него, вода и като резултат от глобализацията се регионализира. Тръмп е регионализатор. И аз тук искам да обърна вашето внимание за първи път в България, че в резултатът на тези разговори с Путин, още на следващата среща, може да се окаже, че Тръмп ще даде много неща на Русия. И то такива неща, които Русия дори може и да не поиска. Главно контрол над Източна Европа. Мислите, че да. Склонят да даде? Да. За Тръмп е важно съюзническите отношения с Русия и за тази цел той ще върне Източна Европа в юрисдикцията, в зоната на контрол и влияние на Русия. Като започнете от Унгария и Полша, минете през Словакия и Словения и свършите с многострадална България, което значи, че Иво Инджев вече ще трябва да чака с Цветян Орлов мост. Разбира се, няма да дочака нищо. Този път няма да идват никакви руски въоръжени сили. Предполагам, че главните български русофоби вече мислят да си купуват имот на Рубльовка. Там е сигурно спокойно място. Нека да продължим този разговор във втората част. Да.